олеле, какво ще се случи, какво ще правиш сега. Това е най-голямото благословие в моя живот. Значението, което даваш на нещо, определя преживяването ти с него. Да искаш да контролираш живота си, като да гребеш срещу течението на живота ти. Освен да се измориш и да стоиш на едно място, друго няма да постигнеш. Но ако се пуснеш, твоят живот е като една река, която те насочва и винаги си там, където трябва да бъдеш. Умът е този, който трябва да бъде овладян. Ума обича да работи по модели. Когато започнем да наблюдаваме ума, ние спираме да се идентифицираме с него и осъзнаваме, че той е просто един инструмент, който може да работи в наша полза. Може да не разбирам защо съм тук, но сега ще направя една крачка в тази посока, да видя докъде ще ме отведе. Може да ме е страх, но страха не означава, че трябва да спра. Защото изобилието е способността да правиш това, което имаш нужда да направиш в момента, в който имаш нужда да го направиш. Гледай цялото видео в YouTube.